Мне хочет 10 минут, мне хочет 9 минут секунд. А это вот твоего пацана. Мне сейчас сюда работает. И это сейчас такая. Голый дом. Голый казин играет. Апка, апка. Эй, бугнаш, бугнаш. Край за цепи. Ха-ха-ха, ты играешь сам. А мас не играет, чувак. Ты набрал ги цепи. Не, ты брал той ги цепи. Ты набрал ги цепи, ши. Мачакай, кой играли? Ай, зацепи. Ай, зацепи хора. А, готово прави са. И до сюда, линк до описания по инстаграма. Сюда. Пора, като приключите, трябва левнички да, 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 мен какво. И после да плачат за някой ткани. Да, разбрах ми. То, вик, то не знам нещо, какво телефона. Ма то виж. Майка. Ма чувиш. Верно, че има самоконтрол в рота. А, то има. Майка! На малко съм. Край, край, аз съм, аз съм. Оф, за малко. Пойма. Брат, това направо съм прибих. Ето стар пауър, че ти идва. А, прибих, прибих. Аз съм, бъгна, бъгна. Не мога да се движа. Бъгна. Ора, аз тук бъгна. Вече се движи като инвалид. Аз ка се движи като инвалид, просим. Ама забих, забих. Човек, аз забих. Забивам. Ето заби. Аз забих, не мога. И не ми дава, не ми дава, то не зацепи, брат. Ма аз не играя. Е, брат. Тома на мен ми заби. Забива ми. Човек. Прави, брат. Ама на мен не ми е забил. То просто му пана батерията. Да. Ама гугото има като жилка. Добре, човек, аз идвам. Аз съм жив вече. Но тук се справим, добре. Чакай. А, къде там е бот? Бот, бот, бот гаден. Проваля цялата ни игра.
края хора така не ужами. Той е бот направен за нищо не става. Хора, лежнете му и поканете да клашаш ся. Го! Го! А, добре, хора. Та игра не сработи. Как ли да взимам мушели? Ма, где слушаките, че не мой нас чуем Гого? Чакай някой друг. Кой е? Let's do this! Кой е? Взимам мушели, пак, стар пауа. Пети. Да? Няма, само един път ме заби. Не, просто ма изкара и ме върна. На мен ми е фри. И на мен. Значи, че няма да давам и тикети. Значи, че не давам и тикети. Страхно да е удрил се лазери. Айде. Не повече 9 минути, ще го 9 минути и половина. Не, добре, че му ги спрях, защото аз чаш да умра. Аз ще умра скоро. Ава! А, чакай! Аз тук забих. Край си. Петко пак заби, човек! А, няма, няма. Сашко, кат някакъв маняк, брат. Аз как кат някакъв маняк, брат. Като инвалид. И Крис, Крис, ето ма, ето ма кат пален инвалид. Да, ето и хоротко. Айде, кото, прай са. Прай са, добре. Повече сега да се строят. Сега кумата повече няма да се има. Махай се. Сега да бегам. Добре, брат. Трябва да ни айде на мен, защото не му се става. Само ще ти най-дей знаеш, че ще бъдна. Какво ще вам са да не ми помагат? Ето, идва, не знам да бъде. А, капкан, капкан! А, брат! Ооо, оцелях, оцелях. Давай, давай го лист, око. Чага, че аз да почне за... Чага, че аз да пори път умира. Чага, че това... Ооо. Чага, аз бегам. Кой ще се презле първи? Крис, Крис. Soy el mejor. Hola, hola. Primo Paul. Кайо, да мая остане, да не аз работя. Так, вера. На тебе ли е, брат? Няма спина на клипа. Добре, хора, спина на клипа. Бай!